ostavi nam dolgi naša, jako že i mi ostavljam должником naših, i ne vedi nas во iskušenje, no izbavi nas od Спаси, Господи, Твоите люди и благослови достоянието си, като даруваш на православния български народ победи над враговете и запазваш с кръста си Твоя народ. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, Христе Боже, който доброволно си се издигнал на кръста, дарувай щедростите си на съименното Ти ново общество, зарадвай със силата си православния български народ и му дай победи над враговете, като Твоя помощ му бъде оръжие на мир и знаме на непобедимост. И сега и всякога и во веки веков. Амин. Блага Всепета Богородица, която си дивна и непосрамваща застъпница, не отхвърляй нашите молитви, утвърди православния български народ и му дай от небето победа, защото Ти едничка благословенна си родила Бога. Слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се оплаша от десетки хиляди люде, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите и отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да не се оподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които огнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. В рождестве детство сохранила еси, во успени мира не оставила еси, Богородице, представила всех си животу, мати сущи живота, и
избавляеш и от смерти души наша. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме си соп и ще бъда чист. Умий ми и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен. Сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Достойно е всяко истину блажи дитя Богородицу, Богородицу, присно блаженную и пренепорочную и Матер Бога нашего, Бога нашего, Бога нашего. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истения Бога слова рощую, сущую Богородицу, Тя величаем Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан. И възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край.
и в Духа Света го Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една света, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ти, който си живот, сам Христе слезе в гроб, ангелските войска в ужас тръпнеха, славейки снижени, ето ти до нас. И пред вечен живот, как в гроба лежиш, но тъй на смъртта си царството сразил и отдада жертвите и си спасил. О Исусе, Царю, пред разкрития гроб, спочит величаен, Твоята кръстна смърт, чрез която ни изкупи от смъртта. На безкрайния свят Ти размери си дал, а сам се, Царю си, слязал в тесен гроб, да из гроба мъртвите да изведеш. Мой Исусе Христе, Цар на всичко света, не човека лио, а да спасиш бездните му мрачи. Боже, слезе Ти, сякаш мъртъв е Той, който всичко владее, и като мъртвец се слага в нов гроб днес, а пък сам из гроб изгони мъртвите. Ти, Христе, си живот, а положи се в гроб, ала със смъртта си порази смъртта, извор на живота, вечен стана Ти. Приобщил си се сам към злодеи без срам, нас да оправдаеш от злодействата, на лукавиящо принкини пред Теб. Най-прекрасен света,
Всички свети, нека се ми себе си един друг,
и целия си живот на Христа Бога да предадем. Тебе, Господи! Защото се прослави Твоето име, прослави Твоето царство, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Как достойно е Тебе жизно давеца да славим, Те прострения на кръста своите ръце, Тебе адовата сила съкрушил. Как достойно е Тебе се Създателя да славим, чрез страданията Твои се пречистихме и от гибел се спасихме, Боже наш. В ужас бе светът и небето, Господи, стъмни се, щом Ти не залязваш тата, светлина умря и угасна в гроба чистата Ти плът. Ти прие, Христе, да заспиш като човек в гроба и от тежкия греховен сън въздигнати, человеческия страдащия род. Аз едничка Те съм родила безродилни мъки, а сега ме мъчат Твоите страдания, плачейки говореше пречистата. Серафимите гледате Христе в ужас страшен, Тебе в небесата неразлучен от Отца, на земята долу раснато мъртвел. О, в храмата шумно се завесата разбира, светилата скриват в ужас своята светлина, щом светило слънце под земята скри. Ти седи за мрак, сътворил си, Господи, земята, а сега залязваш в нея като човек. О,
си създал с ръката си човека, ти в гроба слезе, Боже, да ни възродиш с божествената си всесилна власт. Нека с глас свещен да възпем мъртвия Исуса, както пели са жените мироносици. Да и радвайте се, с тях да чуем ни. Миро ти си нам, миро Господине, изтощимо, и затуй на Тебе, Боже, като на мъртвец, мироносиците, мироносеха. Ти Спасителю, царството на ада съкрушаваш, със смъртта си умъртвяваш и самата смърт, и от гибел вдигаш земнородните. Мъдрост Божия, дето жизнени струи дразливаш, слизайки в гроба тъмен, съживяваш ти, чезнещите в адовите тъмнини. За да обновя на човека естеството смъртно, от смъртта
укрепи на нашия народ десницата, направи го силен и в труд и мрак, и ни приствуй во веки веков. Амин. О пречиста ти, о ти дево што родиш живота, премахни, о мајко црквата съблазните и дарувај ти се блага мир на нас. Како достојно е тебе жизно давеца да славим, те прострелија на крста своите раце, тебе адовата сила съкруши. Даки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Запази Боже, с Твоята благодать. Господи, помилуй. И цели си живот, жизнь нам Бога да предадем. Тебе, Господи. Защото си свят Боже, за това нещо хиляди почиваш. На Тебе слава отдаваме, за началния Твой Отец и спесителния животворящ Твой Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Родовете всички, Твоето погребение, с песни възхвалят Христе мой, с песни възхвалят Христе мой. Свята има пев, те по кръста сваля, изплащаница погреба, изплащаница погреба. Мироносиците гробът изподхождат и мироносят Христе мой, и мироносят Христе мой. Всички Божи твари с песни погребални, елате при Създателя, елате при Създателя. Той е жив, ето, мъртъв гробен легнал. Нека Госпмиро помаже, нека Госпмиро помаже. Йосифе блажени, погребите лото на жизнодавеца Христа, на жизнодавеца Христа. Те що той отхрани,
не сме благо, възстава срещу своя Бог, възстава срещу своя Бог. Хранените с мана, своя благодетел, с жлъчка и оцет поя, с жлъчка и оцет поя. Тези, що избиха толкова пророци, убиха дръско и Христа, убиха дръско и Христа. Ученик безумен, без дата от мъдрост, с поглед целувка предаде, с поглед целувка предаде. Юда лицемерен, своя Бог напусна и стана пленник на греха, и стана пленник на греха. Според Соломона, като роб дълбок са, устата на евреите, устата на евреите. Техните пътеки, криви, незаконни, тънат в тръни и бринки, тънат в тръни и бринки. Никодим и Йосиф с най-дълбока почит погребват днес Създателя, погребват днес Създателя. Слава на властта ти, разгромила Адам, творче на всичко в света, творче на всичко в света. Майка ти пречиста, виждайки те мъртъв, горко на тебе плачеше, горко на тебе плачеше. Славка моя пролет, свидно мое чедо, греху постати залезе, греху постати залезе. Майка ти все чиста, цяла в плач оби се, щом ти слово занемя, щом ти слово занемя. А жените идват с миро да помажат, теб мирото божествено, теб
Хитри бе над хитре, людите спасени, чрез Твојта смртност, Боже мой, чрез Твојта мъдрост, Боже мой. Јуда бе захвърлен, дъното на Ада, в кладенеца на смъртта, в кладенеца на смъртта. Пътищата грешни на безумни Юда сатрани плитки грехове, сатрани плитки грехове. Няга Јосиф с тебе бягаше в Египет, без друг те Јосиф погребва, без друг те Јосиф погребва. Плаче и ридае Твојта свята мајка на бездиханата ти плът, на бездиханата ти плът. Тръгна умовете, неми ужасени, че ти Творецът гроб лежиш, че ти Творецът гроб лежиш. Мироносиците гроба ти прилива, с миро-рано призори, с миро-рано призори. Дай на Твојта църква мир и нам спасение, с Твојта възкресение, с Твојта възкресение. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, о пресвята Троице, Отче, Сине, Душе, спаси, помилвај Твоја мир, спаси, помилвај Твоја мир, и нине и присно и во веки веков. Амин. Дево удостојни Твоја Син да видим, од гроба сјајно воскреснал, од гроба сјајно воскреснал. Родовете всички Твојто погребение, с песни възхвалят Христе мой, с песни възхвалят Христе мой. Так и так душевен мир, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. И запази Боже, стоя за благодат. Господи, помилуй. Ти ми Бога да предаде.
На Тебе слава воздаваме, безначалният Твой Отец, и с пресветия благия животворящ Твой Дух, сега и всякога, и во вечни векове. Амин. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и чакаме Твоето светло възкресение. Любили, празнуващи брати и сестри, духовна радост на всички тия дни, скърбени, разбира се, особено скритата молитва, личната молитва, домашната молитва. Ще дойде време, когато ще дойде радостта, тази вечер, на 12 часа, с Христовото възкресение. Но след като напяхме трите стати на опелото пред пъщаницата на нашия Божествен учител Господ Исус Христос, след малко ние мистично ще направим Неговото погребение. Ще отидем извън храма с кратки молитви, за да получим Неговото благословение, защото най-голямата сила Христос ни дава от кръста, Неговият кръст. Този кръст не беше случайен, той беше предизвестен и точно от кръста Христос ни учи, че ние също имаме своят личен кръст. Всички ние имаме свой личен кръст. И този кръст се носи, се издига, а не се понася. Когато се понася, значи ние го държим с тежест, носим го с тежест. А когато се носим с радост, т.е. отричаме се от егото си, този кръст е спасителен. Такъв благодатен дар получи разбойника от дясната страна на Голгота. И аз пожелавам всички вас това обикаляне с пъщаниците на нашия Господ Исус Христос, като се молете от греда на необходимото живота. И така както пред образите на Майката Божия, на Божествения най-любим учител Йоан Богослов, ние с тяхно смирение, красота и чистота да можем да отнесем тая благодат в домовете си. Пожелавам на всички ви с методностите Божия да продължим това обикаляне, този поход, бих казал, който от поход на смъртта става поход на живота. Господи, помилуй. И за всички Христа наши братия. Господи, помилуй. И себе си живот на Христа Бога да предадем. Тебе, Господи. Защото си благ и човеколюбив Бог, и за това прославяме Тебе, Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога и във вечни векове. Амин.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Душите на починали Божи раби, които всякъде по града, за да им прости всяко волно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, животът и покоят. На починалите Твои раби, Христе Боже наш, до това на Тебе слава отправяме, заедно с безначалния Твой Отец и с Пресветия Благия и животворящ Твой Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Послушай и ни помилуй. Господи, помилуй. Аз се молим за всичките присъстващи и от същите православни християни и за тяхните семейства, за здраве, живот и за спасение. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Като си спомни Пресветата Пречиста, преблагословена, Слава наша Владичица Богородица и всекога Дева Мария, с всички светии, нека сами себе си един други го и целия си живот на Христа Бога да предадем. Тебе, Господи. Защото Ти си наш Бог и затова прославяме Тебе, Отца и Сина и Света го Духа, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Свята Ти, Боже, святи и крепки, святи. Поклоняемся
отидоха и завариха гроб със стража и запечатаха камък. Дороги брати и сестри, особено вълнение сме днес всички заедно, да молим до Бога, и доживяхме и този ден, тъй като всеки ден е живот. А това значи всеки ден да благодарим и поне не знаем дали ще се събудим, а да живеем с вярата. Не само в момента на богослужението, но в дома, на своя път, на трапезата и в чужбина. Вярата ще ни поддържа. Ето силата на вярата идва с таинствата на църквата. Ето в това събитие, в което станахме участници, погребението на нашия Спасител, всеки дойде до вас отделно и общо се молихме, Бог да даде необходимото в живота на всички ви, да усили търпението, да усили любовта, да ни даде разум, да имаме правилния път в живота и по този начин да усещаме рай в себе си. Разказвам се в живота на един човек, много хора, които са дали в общение с вярата, и се донесли при него пълни хора. И това, което той може да направи, да усили вярата им. И с мътните слова, че всичко това, което ни живота получаваме, болестите, страданията, всъщност те са едно изпитание в живота и в най-голямото изпитание много пъти казваме, трябва да има радост. И така, той им дал удивително спокойствие на вярата, всеки ден да живеят с кръста Христов, да полагат на себе си и когато гледат нагоре към небето, да виждат този кръст и над него светлината на Възкресението. Очакваме Христовото Възкресение утрешния ден. Всъщност утре сме на Света литургия, пожелавам на всички ви с изключително търпение, което правихте в тия големи празнични дни, велики дни, Бог да ви даде наистина и този важен ден. Да усещаме себе си Божията плащаница и с това докосване до нашия Бог, усещайки го в себе си, да усетим истинската вечност. Пожелавам успешна и достойна вечер на всички вас.